Tutti calmi fitti, la te lo mes. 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 Con me mira il papà e con io è. Dai amore non mas, mire non mes. Нека всички да се изправим и с бурни аплодисменти да посрещнем най-готината, най-чаровната абитуриентка Галето! И кой каза? Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Девет! Десет! Дванадесет! До 12 искам да бройте. Тази нощ на пала се разбите. И на здраве казва вас, на всички вас, на здраве никъде е и на този вас. Едно, и две, три, четири, пет, шест, седем, осем, и девет, десет, и дванайси, дванайси, чей, от злоба и от завист писна ми вече, от интригите ви бягам надалече. Сопървя и много бързо прогресира, пачкам здраво и милионите добира. От злоба и от завист писна ми вече, от интригите ви бягам надалече. Сопървя и много бързо прогресира, пачкам здраво и милионите добира. Тик, така ми шесарец за ръката, от май. Скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената. Имам си всичко, тази душата. И ти, кака ми жецарец на ръката, знай,
от злоба и от завист писна ми вече. От интригите ви бягам надалече, слабо вървя и много бързо прогресирам, мачкам здраво и милионите дублирам. От злоба и от завист писна ми вече, от интригите ви бягам надалече, слабо вървя и много бързо прогресирам, мачкам здраво и милионите дублирам. Така ми швейцареца ръката, скъпите ми е колата, от най-красивата ми е жената, имам си всичко, правя си душата. Ти, кака ми ще чари слъгата, от най-скъпите ми е колата, най-красивата ми е жената, имам си всичко, правя си душата. Ой, келела и принцеса, айде галея шамота. Ти-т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 и
Елена и принцеса Офов. Чумие дума мама, мири сувете Елена Офов. Аги колеги, отново са най-готините младежи, Зелена е Касол. Специално. Ай, махало!
Лакотикита, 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 лакотикита. Отново за всички младежи, за най-готината витринетка, много специално. Ау. Нямам Ролекс на ръката, нито валетията на краката. Аз съм сега си стариката, като ме видят козоруват махалата. И нямам Ролекс на ръката, нито валетията на краката. Ама съм е паси маригата, като ме видят козоруват махалата. За два милиона, че ви е кушма, стои на двора. Вие се носите ромексите от завода. Абе всичко ми е първа мода, къща построи за два милиона, че ви е кушма, стои на двора. Вие се носите ромексите от завода. Валенцията на краката, аз съм сега титариката, като ме видят козоруват махалата. И нямам Ролекс и на ръката, нито Валенцията на краката, ама съм е баси на ръката, като ме видят козоруват махалата. Абе всичко ми е първа мода, къща построих за два милиона, че ми е душма, стои на двора. Вие си носите ромексите от завода. Абе всичко ми е първа мода, къща построих за два милиона, че ми е душма, стои на двора. Вие си носите ромексите от завода. Ки туки туки кабера, и туки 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 кабера, и туки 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 кабера, и сари хине, и теке. И така, поздрави отново за ветеренката. Сол мажор, спа се. Бейби шак, дайдам, дайдам шак, дайдам, дайдам шак, дайдам, дайдам шак. Бейби шак, дайдам, дайдам шак, дайдам, дайдам шак, дайдам, дайдам шак. Бейби шак, дайдам шак, дайдам шак, дайдам шак. Бейби шак, дайдам шак, дайдам шак. Готените младежи и за най-красивата битеренка ти чека Карибски пирати от изпълнение от Джак Спарол.
И така от папито пристига една пара много специално за най-красивата, за най-готината абитуриентка Ага Романоваса. Гюнте Гелсин Спас Боне. А здравей се! Сонки хичка! Гюн! Империя и най-доброто видео фото, това е мой брат Валентин Сигуларов, ОВСА 100. И така, къде е абитуриентката, да се избере един кавалер и да дойде тук при мен един музикален танц, много специално за нея. И вашите аплодисменти за най-красивата абитуриентка! Искаш ти да лазят краката ти, за тебе любов готов съм, готов съм. Кръвта от вените, аз казвам обичам те, за тебе любов готов съм. Живея само за тебе, дишам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Живея само за тебе, пишам само за тебе. Твой ангел пазител, че бъда ми най-любим. Живея само за тебе, пишам само за тебе. Няма сила, която това да промени. Дишам само за тебе, твой ангел пазител, ще бъда винаги. Черпочиката поздравява всички гости с добре дошли, които уважиха. Ако поискаш ти, да лазят краката ти, за тебе любов, готов съм, готов съм. Правта от вените,
аз казвам обичам те. За тебе любов, любов съм. Живея само за тебе, пишам само за тебе. Няма сила която това. Това да промени. Живея само за тебе, дишам само за тебе. Кой ангел позитив ще бъда винаги. За най-готените родители по Сесело! Иска варненски кичек. Бабамо. Оригинално. Кабадам. И така, ако обичат всички от семейство Балко Дживи да заповядат на дансинга. Айде, това е желанието на абитуриентката. Thank you.
И така, от двойчето, от Алешката, пристига една пара от 20 точки и иска някакъв модерен кючек. Айде, от новите. Достигат 50 точки за човека, който е човека. Много специално. И да, десе. Газ, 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 газ. Поздрави за всички на Дансига и най-вече за европейския шампион за Сотито! Газ, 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 газ! Я съм Соте!
така. Обвичат от Алешката, пресигате ни парички, ако обича. Чорбачията се заповяда тук на Дансига на средата. Айде, бати ти си! Карнобашка Долома, много специално за тези двама стабилни играчи. Thank you.
точката пристигат още 100 точки и за оркестъра ги чека да продължава. За Сашо много специално. Живи здрав и за всички танцуващи. Лето ми каза, мина място само и ме изправи на крака. Важно е приятелското рамо, по-важно и от любовта. Дедо ми каза ми, на място само и ме изправи на крака. Поважна я приятелското рамо, поважна и от любовта. Огнича я дървена с малозио, че ми кръв ладени дино, котро могла с моя вереса. Me dani lači na svojinu. Jedno mi kaza mi, na mjesto samo i me ispravi nekako. Поважна и от приятелското рамо, поважна и от любовта. Продължава песента по желание на Дуи Сърбията. Да, Тамавра Маркесо, за Бати Наско много специално. Тамавра Маркесо, онда там лепо ме зализуме, ми ти гаргя му синхронизуме, онда там лепо му Тимизуме, тебя я б ему палю. Тамавра Матясу, он тогда в лебу ме зализуме, и ти гаргяму синхронизуме, он тогда в лебу му Тимизуме, тебя я б ему палю. Me sasta Matiasu Kitazu kini pagapu I se me grite I kini po amikse Sastigia mu blike Tamavra Matiasu Adobo nilake
та мавра, мавя су. И така отново за танцуващите много специално, колеги, сол. Тикеле, я тикеле, ти кокоца, тикели, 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 ту. А кама тикеле, я ти кокоца, тикели, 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 ту. Аки джава, дима, баба, Сайрова, ти шутена, империя, краю, никуди,
голямо браво на младежите. И така, 10 точки. А на Нормат позвали с Кечека продължава. Кой майстра? Нека всички гости да седнат по местата, както казах. Само песнички, за да може персонал да си гледа работата. Сангелят уке, мена живинава. Сърмато и лю, младжа гор, да се ти нава.
Ando pite a cana Meno da vas vas Zoker je ne mande Na pinđa raba Korkoro iman Atu mange makerjan E put mange yaman Işinti da yadır Inti da desa Soli halı Be maglo Tilam tuturum neki Diyo ve şu jibori Samo me dayanci Ma bistreya bari Tekere si daya Akana tu gero ve lami day Atu asaya Be maglo Tilam tuturum neki Diyo ve şu jibori Samo me dayanci Mami istreya imari de geren zidaya Akana tu geru bilami day atu asaya Gelen itu mena sovava Sarma duyunum ağacılar nazidin ava Ando uiski kokayı mena davasız Sakir cani vader nakince ava Parkoray ban Atuman kiva kercan Ebu tuma geyama Şimdi dayandır hep de dalizler son ihalan Ve mangrum tel of tuturum neki Teyo ve şu jibori samume dayaçı Mami istreya bari de gelen zidaya Akana du geru bilami day adu asaya Delam tuturum neki Teyo ve şu jibori Samo ve dayanci Mami istreya İbari de gerisi dayan Akana du geru bilami day Atu asaya Όντα τα βλέπω με ζαλίζουν Με την καρδιά μου συγχρονίζουμε Όντα τα βλέπω μου τιμίζουμε Για πια αγάπη μου βαλιά Ζωστεύτσο θέτσα μου Τα μαύρα μάτια σου Όντα τα βλέπω με ζαλίζουμε Με την καρδιά μου συγχρονίζουμε Όταν τα βλέπω μου τιμίζουμε Για τα αγάπη μου πάντα Μέσα στα μάτια σου Κοιτάζω εκείνη που αγαπούσε με έγινε Εκείνη που άνοιξε σαν στήγια μου πλήκε Τα μαύρα μάτια σου αδόβο πήραγε Τα μαύρα μάτια σου Όταν τα βλέπω με ζαλίζουμε Με την καρδιά μου συγκλονίζουμε Όταν τα βλέπω μου θυμίζουμε Κι απ' αγάπη μου παλιά Άντε χώρα, είμαι λίγο βαλιά Σαρεύω πράγμα Να είσαι τότσκι ζω και στερα Για σαν κοινό
Hem ben öldürdüm, hem bendeki seni öyle olsun istemez mi? Ben var olum ama sen de kalbektin. Ben hayatım, sen de benim. Hem ben öldürdüm, hem bendeki seni böyle olsun istemez mi? Ben varım ama sen de kalbektin. Ben hayatım, sen de benim. Lanet olsun bana seni bu kadar çok. Niye bu kadar sevmişim? Zatakalıkadan onu seçiyorum. Sana hiç değmezmiş, derdimiz duygun. Geç ve olsa öğrendim. Açıl bu cikata, zatakalıkata. Kapanmaz yarayı, gece gündüz kalır. Göz göre yandayım var. Gönlümde çan ronça, gül olmadan kırıldı. Seninle sevil boyunum. Kapanmaz yanayım, gece gündüz kanarım. Göz göre yandayım var. Gönlümde çan ronça, gül olmadan kırıldı. Seninle sevil boyunum. Чека да залошката мало специално. Мен варум ама сен де гая. Мен хаято сен де бени. Ем бен өлдүрді, ем бен де кисени. Байла олсон истемез ми. А за тях, колеги, черни огнени очи. Черни огнени очи, те от обичам те, викат обичам те. А керванът си върви, аз не мога да я спра. Отдадена на друг, обречена на друг. Тя не е за мен жена. Ей така отминава пожарите на любовта. Само спомен остава да гори под пепелта. Ей така отминава пожарите на любовта. Само спомен остава да гори под пепелта. Așa bine, mă! O să vă să gheci și să ne gătă precrasna maică, mă, mă, Sfețeanu! Tine!
Алешка и за кака Мери много специално. Аз не мога да я страх от Адина на друг, обречена на друг. Специално за белия ти, за белия. Добре, сега ли? Ао, удри. От чърбаджийката, много специално за белия зет и за комара от чърбаджийката. Кани ги на танцинга. Thank you.
Майката се охлажда с една пистолна книжка. Студено ще ти стане. Сумата е 3000 лева. 5,65 лева. Браво! Ядай. Айде още един кичек за родителите. Ла, от абитененката много специално за нейните прекрасни родители. Да ми ядат парите душманите, и стани от завиживите. Ако та парите не мъртан душмани, сима си мачо за отигувани. Да ми ядат парите душманите, и стани от завиживите. Зависта няма почине. Hoyde sari de kewa, interia mashaewa, abitre ka de kewa, kairo ma de kewa. Hoyde sari de kewa, interia mashaewa, kairo ma de kewa, abitre ka voce. Айде, дайте един здрав якичек. Бургуджийска стъпка, много специално за дядо Алекси. Yeah.
E na parada só que se roca da Lexi. От дядо Алекси 50 евро. Сто лева. 200. 300. 400. 500. 600. 700. 800. 900 лева от дядо Алекси. Нека да е жив и здрав. Браво! Дай един кичер, врач. От Чичо Наско. От Леля Галя и Чичо Наско. Един прекрасен подарък. Е, това е колее, нали? 7 грамово колее за най-готината витринка. Браво! Да. Пускай един кучек, докато чучето сложи колето. Парична стойност 100 лева, 150, 150, 170, 180, 190, 200 лева и нека да е жив и здрав. Айде, ви кучек, брачи. Thank you.
бабата и за дядото много специално. Бабата и дядото. Гледам, бабата приготвила един прекрасен, огромен пръстен за тази прекрасна ветеренка. Браво! 1300 грама. И парична стойност. Сто, 250, 300, 350, 400, 450, 500 лева от бабата и дядото, нека да бъдат живи и здрави! Плаща си мите, разбира се. Айде, дики чек! Бъдете живи и здрави и така да заповядам. И така от двойчето. Двеста. 400, 600. Кючек. Шестотин, 800, 1000, кичек. Да живи здрав. И така, нека да заповяда брат и сотито, айде сотите си. Колеги, бързи и яростни, айде.
И така, от сотито негото прекрасно семейство, 100, 200, 300, 400 лева, нека да е жив и здрав. Айде, брати, бързо яростни. Браво, бъдете живи и здрави! Така сега има ли кога да канем на цената? Айде ми на амото! Кутията. От малко 100. Двеста. Триста. 400 лева, нека да са живи и здрави! Да, идвам. От Пончо, 150 лева, нека да е жив и здрав! Маро прав. Твоите, разбира се, от баба ми Мерджана, 100 лева за абитуриентката, нека да е жива и здрава. От Юлиан и Анито, 150 лева, нека да бъдат живи и здрави, на здраве. Баба Магда и дядо Наско дават 100 лева за битеренката, нека да бъдат живи и здрави. Здраве! Здравейте! От Сали Шерка, кутията е тук. От Румяна и Меча 100 лева. От Сали Ширка 100 лева, нека да са живи и здрави. От Нели и Мишо 150 лева, нека да са живи и здрави. 150 лева, нека да е живи и здрав. От Красил и Вена 100 лева. От мен и моята съпруга 100 лева. Батко ми Ангел, 50 лева за теренката, нека да е жив и здрав. 100 лева от Данчо и Гилтен. От Диджей Хаваластра, бати Илия и кака вече 100 лева. Разбира се. От Фамито и Живко. Живко, млякото ще кажа, защото няма да знаят хората кой е Живко. 100 лева! А, барбаниста! От кака Катя? 100 лева! Пиди се лева от Иво.
от Калинка и Гошо от Португалия. 80 евро. Здрави! Е, сега е барбаниста. От бахата барбаниста. 50 лева, нека да е жив и здрав. От Митко и Совчето. 100 лева за битеренката. На здраве, жив и здрав. От зимбилето 50 лева. От Бати Яшко и Кака Нади 100 лева. От Аделето и Надито 100 лева. От Ивелин братовчет му и майка му, баща му, девек от Генчо. 150 лева. На здраве, така. От бат Иван и какатина. 100 лева, нека са живи. Ко стана с пияната там зад мене? От Христо и Тонка, 100 лева, Христо Шумахера. От Асен и Албена, 100 лева и един прекрасен букет. Нека са живи здрави. От братовчеда Алито, 150 лева за витринката, нека да е жив и здрав. От Христо и Джесто, 100 лева, нека да са живи и здрави. От Асан и Сисито, 50 евро, нека са живи и здрави. От Геневева и Любчо, 100 лева, 150 лева, нека да са живи и здрави. От Алешката и Мерито, 150 лева, бъдете живи и здрави. От Иличо и Гиргина, 200 лева от Германия. От Мирем и Чопара, 100 лева. От Минка и Амед, 100 лева, нека са живи и здрави. 250 лева от Бати Рошко и негото и Айшето, тяхното прекрасно семейство, 250 лева. От Валентина, 150 лева, нека да е жива и здрава. От Валю и Цецата 100 лева, нека са живи и здрави. От Гошо и Жана 100 лева, нека са живи и здрави. От баба Васила 50 лева, нека да е жива и здрава. Здраве. От Андриана и Бончо 150 лева, нека са живи и здрави. От Христо и Еминето 100 лева, нека са живи и здрави. Веса сте. Здравей, бат Киро. От семейството на бат Киро и кака Нета 150 лева, нека да са живи и здрави. От лелята на абитуриентката, от леля Мариана, 200 лева за абитуриентката, нека да е жива и здрава. Идвам, да, мина. От Деси и Байчо 100 лева и една пара за шпикера, мерси. 150 лева, негото прекрасно семейство, нека да е жив и здрав. И от Красимир и Румито, твоята дъщеря, които се намират в Германия, 100 лева, нека са живи и здрави. От Ани Димирева, 60 лева, нека да е жива и здрава.
от Катя и Драган, 150 лева за ветеринката, нека да бъдат живи и здрави. 150 лева от Батко Исуф, нека да е жив и здрав. От Кремена и Коцето 100 лева. От как Ангелина и Батко Веско 100 лева, нека да са живи и здрави. От Райна и Алекси 100 лева, нека да са живи и здрави. И кой каза? Едно! Венцето 150 лева. Ау. Аки каки няба, хайде, хайта лава романе.
mama. Oh, oh, oh. Te cale ya ca, te cale mama. Por mani me ca ola. Hai di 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 ma hai ne. Патито, 100 лева, нека да са живи и здрави. Заповядайте всичките минети, за да може да се играем после свободно. Талечката 50 лева. От Миндо и Александра 100 лева. От Васко 50 лева. От Байчо 50 лева. От Валио 50. От Руменчо 50. От Дени 50 и от Женета също 50 лева, нека са живи здрави. От Анна Мария и Таня, колко? 45 лева, нека са живи здрави. Аделина 50 лева. Това е, нали? Газ, чакай, има Борито. Борито дала 50 лева, нека да е живи здрав. Айде, брате, пускайте го. Ето това. Ти подежи! Ще ме помня! Thank you.
Айде сега, Боня, тък му загряха. Дай на оригинална двойка сега. Бързате. Когато ти не си до мен.
Вечени, всички сте добри, но всички вас, тя ми е една, тя ми е една, единствена, единствена, принцеса на света. Тя ми е една, единствена, единствена принцеса на света. И така, чорбаджийката кани последно на дансинга приятелката си Валентина, Валентина и нейната дъщеря и папито. От името на чорбаджийката идват. Айде, дай един кучек сега, брат ми. Бати Пачо, заповядан е дансинга, канят те чорбаджиите. Чорбаджийката, понеже тя ги кръсти тук всички ти. Поздрави за маймуните, за шимпанзетата. Чорбаджийката, последно за всички гости ги кара, кани ги всички на крака. Кърнобашки, варненски, доломишки кучек.